Fratelli, mi critichi con mia. Sai che ti parliamo noi? Просто погляди, си точно. Вътре? Ти виждаш ли нещо? Не, съвсем нищо. Добре. Дискотенци. Можеш ли по-добре от това? Ти може да ме якаш, ти не си осъща, че скоте. Добре, Дарвин, ми ново колело. Ти за кущи ли да? Къщи има ибата. Виж, ибата има дъвка. Смокиня. С моя пикна. Пошли, о май гад. Да канализираме деструктивната енергия, нещо по-креативно, като рисуване. Добре. Не договорим за къщи. Съзнанието ви нещо такова ли изниква? Да. Грешка! Това не е картина! Това не е картина! Това не е картина! Дори класическа реализма! Кой иска да започне? Изберете ме! Светът е плътно ви! Сега бъдете четка! Идете ми! Не е зле! Погледайте, Дарвин! Импровизиран танц! Какво е импровизиран танц? Него изливаш емоциите си чрез движението на тялото. Това не звучи глупаво. Глупаво? Следващия това е глупаво? Глупаво? Защо работиш толкова? Един смол се паква до баба си Непал. И ме погледни. Аз съм угрижен и объркан. Не ме мразете, защото... Това е доста тъжна история. Пръчките тялото ми ще спомнят. Но такава феникс ще ме природят. Да, беше глупаво. Според мен беше прекрасно. А сега не говори. Дайте гъмбо. Добре. Ого! Супер диктофон! Представи си, че си гладен рак. По-гладен! Сега бъди оранжев цвят. Това е жълто! Казах оранжево! Това е. Четвъртата от 5 стъпки на програмата е да се научите най-големият успех за постигане на щастието, задръжки. Кой се пол? Унищожете лошото чувство у вас. Това е нещо важно. Няма ти кажа какво е. Сега, само да свърши епизода. Много добре, деца. Значи имате ценен клас от Волк-Лондо. Волк-Лондо. Маймуната гледа към планината. Тя търси къде са банани. Почакайте малко, ами стъпка 5? Тя беше във вас през цялото време. Просто бъдете себе.